Браво! Браво, Ян! Браво, шампионче! Чакай, сега ще сипа. Защото два пъти не призна, че те обседи. Не си призна. Да, не си призна. Чуваш ли какво ти говоря? Бе, това не означава си 10 минути. Това означава 5 минути. Хайде, Наско. 34. Бях само 1, 5 и 5. Преди 5 минути трябваше да си вкъщи. Браво, мами. О, това ми се прекупа. 5 минути. Бабичка, о. Мама или мама ти? Няма да успееш. Хайде, Наско. 10 секунди. Не гащахме! Айде, дай да капиш! Не! Внимавай, оглеждаме се. Георги, отка. Къде ти? О, аз мисля, на късете граници. Ставай. Тупай ръцете. Наско, 10 секунди предина. 300. Народна топка. 300 след 3 минути тръгваме. Народна игра. 10 секунди предина. 1, 2, 3. Това е отблослайк. Скоро трябва да дадем. Ела до мен. Знаеш какво? Ела. Мисля, че направихте максимума от играта. Въпросът е... Да,